Това е Hotspot, как се казвате, момчета? Аз съм Марио, той е Борислав Петров. Добре, коя песен ще чуем днес? Ще поздравим нашия приятел Стефи с песента Ангел, Моисей и Криско. Песента Ангел, Моисей и Криско. Така ли се казва песента? Да. Добре, и ти кого ще поздравиш? Стефан Марков, с него. А някой друг? Ми... Качете имате ли? Не. Ясно е. Ама имате си добри приятели, нали? Да. А вие сте най-добри приятели двамата ли? Не, ние сме братовчеди. Така ли? Да. Добре, много сте готини, благодаря и пожелавам приятна игра тук.